И здравейте, приятели! Това ни е работното място, където работим и правим перушуната. Може да видите мястото. Тук е машината, който се мачка. Може да видите. От тук се пуска и той нещо се сваля и се мачка. И сега ще видите чувалите. Неги. Това са чувалите, които се правят. Може да видите как се правят. Тук е мостъра. Мачкат се и се шият. Тук те трябва да се правят. Колко много чувала, гледайте. Той всичкото ще се прави. Той всичкото пълно с перушуна. И тъй, хора. Това е работното място, тук даже има и в зимата перушунка. Това е, хора.